Здравейте, братя българи! Обичам ви! Умолявам ви от все сърце, информирайте полицията, защото тази група терористична, инициативата на улицата, иска да ме убие. И полицията, някои от полицаите са към тази инициатива. Те са ужасни, пъхат ми разни хапчета в устата, може би ми слагат и отрова, защото нещата никак не са добре. Просто са невероятно злобни. Като лежа върху картоните, върху които спа, ми будат петите през нощта по няколко пъти. Толкова ужасни са, че не знам какво да правя. Все още съм в град Давид, който се намира в Панама. Ето, погледнете обстановката. Вече е сутрин. Не знам колко, към 6 часа и може би светло е. Ето, това е град Давид. Това е град Давид. Панама пълно е с игуани. Да, хубаво е, но за мен не е хубаво. Постоянно плача. Моля ви, помогнете, нямам пари да се прибера. Дайте ми съвет, ако може. Бъдете благословени, обичам ви. Да живее България!